Господи, возвах к Тебе, услышим я, услышим я, Господи. Господи, возвах к Тебе, услышим я, Негда возвати ми к Тебе, услышим я, Господи, да исправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяни руку мою, жертва вечер, я услышим я, Господи, и положи, Господи, хранение пустом мотив и дверь покраждения по знак мой, не уклони сердце мое, словеса лукавствия, не пщевати вини окресе. Аще беззакония, нажичи Господи, Господи, кто постоит, як от Тебе очищение. Страсти телесния воздержание обвядили си и прилежним молением смеяш си вага слез лучами потопили си блажене и благоугодили си Богу премного. Каритоне преподобне, тем украситья небесними дарми, Иисус, человеку любец и спас душ наших. Имене ради Твоего потерпекте, Господи, потерпе душа моя в слово Твое. Ова душа моя на Господа, потом пущения угасили си углие страстей досточодне, огня приобщая си ранами и болезнами, исповедав пред беззаконними мучители, воплошего ся слова истуштание и свидетел били си опрештрен ранами много образных мук богоносен харитоне пребогате. От стражи утрени до нощи, от стражи утрени до уповайте зря и на Господа. В пустынях и горах ти бегая удалился, еси душу соблюд нескверно, свяштеннейше
и Троици Дон Харитоне показался же силою священния создали си доме блажене и огради на спасително ему наше с Твоюштих устроение, че с Твоюштих памят Твою святую присно памятне. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Богу носи Харитоне, Ти посмертен небес, живейши. Богу носи Харитоне, Ти и посмерти на небесе живеши во Христе, Боже ради миру, Тя распяле си. Небо плоти и мир рабив, паче види ми Божие си истинно, не Божие си Тебе самому, живяше же паче в Тебе, Христос Бог наш, того моли спастися душа мна. И во веки веков, амин. И же Тебе ради Бога Отец, пророк Давид, песненно от Тебе возгласи, величия Тебе сотворчему, предста царица одесно Тебе. Тя бо матер ходатайцо живота показа, без Отца из Тебе во чело вечи тися благоволиви Бог. Да свой паки обновит образ и слепчи страстми и заблуче гору хищное опрето. На храму восприм, ко Отцу принесет и своему хотению с небесными совокупит
силами и спасе Богородице мир Христос и Свете тихи, святия слави безсмертного Отца Небесного, святаго блаженного, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний поем Отца Сина и Святаго Духа Бога, достоин и неси во вся времена предбити гласи преподобними, Сине Божи, живот дай, тем же мир тя слави. Боже, заступник мой, си ти, милост твоя, претвори мя и сми мя от враг мой, Боже, от достающих на мя, избави мя. Боже, заступник мой, си ти, милост твоя, претвори мя. Боже, заступник мой, си ти, и милост твоя предварит мя. Изпритчи Соломонови чтение. Праведниците живеят довека, наградата им е у Господа и грижата за тях е у Вишния. Затова те ще получат царство на славата и венец на красотата от ръката на Господа, защото Той ще ги закрили с десницата и ще ги защити с мишцата. Той ще вземе за всеоръжие своята ревност и ще въоръжи тварите за отмъщение на враговете. Ще облече за броня правдата и ще си наложи за шлем нелицеприятния съд. Ще вземе за непобедим щит светоста, строгия си гняв ще изостри като меч. И светът ще се ополчи с него против безумците. Ще захвъркат праволучни светкавични стрели и от облаците като от силно опнат лък ще полетят в луната. И като от каменометно уръдие с ярост ще се изсипе град. Ще възнегадува против тях морската вода и реките свирепо ще ги издавят. Ще възстане против тях духът на силата и ще ги разнесе като вихър. Тъй и беззаконието ще опустоши цялата земя и злодеянието ще катурне престолите на силните. Затова слушайте, царе, и разберете. Научете се, съдии от земните краища. Внимавайте, вие, които владеете множествата и които се гордеете пред народите. От Господа ви е дадена властта и силата ви е дадена от Вишния. Из притчи Соломонови чтение. Душите на праведните са в Божия ръка и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минаваха за умрели и краят им се считаше за погибел. И заминаването им от нас се считаше за унищожение, но те си пребъдват в мир. Защото макар в очите на хората и да се наказват, тяхната надежда е пълна с безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Господ ги е изпитал и ги е намерил достойни за Него. Той ги е изпитал като злато в горниво и ги е приел като най-съвършена жертва. Когато им се въздава, те ще блеснат като искри, които лазят по стърнище, ще съдят племена и ще владеят над народи, а над тях ще царува Господ вовеки. Които се немо надяват, ще познаят истината и верните в любовта ще пребъдат у Него, защото благодат и милост има за светиите Му
и промисъл за избранниците му. Из притчи Соломонови чтение. Праведникът и да умре рано ще бъде в покой, защото не в дълговечността е честната старост и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за людите и безпорочният живот е възраст на старостта. Като благоугодил Богу, праведникът е обикнат и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е да не би злоба да измени разума му или коварство да прелъсти душата му, защото упражнението в нечестие помрачава доброто и вълнението на страстта развратява незлобивия ум. Достигнал съвършенство в кратко време, той е навършил дълги години, защото душата му е била угодна на Господа, затова е и побързал да излезе и сред нечестието. А хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите му и промисъл за избранниците му. Господи, помилуй. Господи, Сътържител Божи, да нашите отци молите се, чуй и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим се, чуй и помилуй. През тази вечер да си запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, хвално и прославено да е името ти вовеки. Амин. Да бъде Господи милостта ти над нас, според както ти се уповаваме. Благословен си ти, Господи, научи ме на твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез твоите наредби. Благословен си ти, Свети, просвети ме с твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На тебе подобава хвала, на тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, и запази, Боже, твоя благодат. Господи, помилуй. Подай, Господи. Ангел, верен наставник, пазител на душите тела. Тебе, Господи, тебе. Твое житие во
возложили си добродетене и попечение, песнословием по правоверною верою, Христа похваляют, Твоим покоряющтеся учением, им же предстоя утвердитися омони в мире Божественного Духа. А честна пред Господем смерть преподобник Его, Харитоне Богодухно бене Твое житие обо равно ангелом земним объявися, небесним же яко благоволная жертва и доброе кадило Твое исповедание принесеся и нине молися даровати душам нашим мир и веню милост. Блажен муж, бояй се Господа, заповеди Его воскоште зело, Харитоне пребогате страсте и победите убили си, и разбойники победили си, венценосце сниковство я, блажене о всех поминай, совершающих твою память, ныне Христу молися, даровати душам нашим мир и веню милост. Слава глас Осми, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Монахов множество наставник явился еси, Харитоне Отче наш. Монахов множество наставникът я почитаем, Отче наш, Харитоне, Твоею бостезею, воистину правоходи. Познахом блажене си, Христу работав и вражию обличили си и си. Преподобних сопричастниче и праведних, с ними же молися Господу помиловати ся душам нашим. И ныне и присно и во веки веков, амин. Безнебесная Дево, я же Бога неизречено заченши плотию,
Мати Бога Вишнего Твоих, рабов моби и приими все непорочна я, всем подаешь Ти очищение прегрешени, ни не наше моление приемлешь Ти, моли спастися всем нам. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата си спирам, защото очите ми видяха Твоето спасение, що се приготвя пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. И не ни приснуй во веки веков, амин. Пресветая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше, свети и посвети и изцели немощи наше. Имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни приснуй во веки веков, амин. Отче наш, иже еси на небесе, и да светиться имя Твое, да прииде царствие Твое, да будет воля Твоя. Яко на небеси и на земли хлеб наш насущни, даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим, и не введи нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слез Твоих течен ми пустини безплодно е воздевале си, иже из глубини воздихан ми во сто трудов оплодовно силе си. И биле си светилник вселенной, сияя чудеси, харитоне преподобне, Отче наш. Моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, пророка Твоего, вороха память Господи празднуюште, тем тя молим спаси души наша. И ныне и присно, и во веки веков, амин. Еже от века утайно е, и ангелом несведомо е таинство, Тобою Богородице, сущим на земли явися Бог, неслитном соединении воплощаем, и крест волею нас ради восприим, им же воскреси в первозданного, спасе от смерти души наша.